съм по-бавен обаче. Ей, бати, да пия кондус. Има ли някой поне? Няма ли елит. Ай, ние ще си бим тук, ти търси още, ако можеш. Ти друг ли намери, бе? Да. А? Да. Про. Те ще го докарам. Те са двама, е. А не, един. Ай, тумбърс го бим тук, това ще е много лесно. Колкото го докараш направо, го взима и ще тръгнем от друга страна. Аз почти съм ги убил ти. Долу тръгваме, нали ти отгоре събрал? Да. По-горе ни е и другото, да знаеш. Другото ниво ли? Ааа. Да направим един пул тук, тези ги съберем, а? Съм така всички си. Аз не мога вие проценти, сега не знам как е траш, ама. Ми, 30% сме направили в момента. Ми трябва много прогрес за босс, сигурно. Тръгваме. Деца наляво ли ще е, на къде ще е? Нагоре, нагоре ни е лево. Опа, не е зле. Не ми чиста е. Тук един пул. Тоя шилдинг. Да? Малко да ще... Айде оти. Айде тук спрям. Това сте къде стъкват. Оп, на него. Оп, на него той мога. Това го свалихме бая. Я виж горе пилон дали има вече. Да, да, аз това гледах да не разкривам. Не, няма. Оп, лично. Малко траши ми трябва да се е толкова готов. Ти дръпваме ли? Не, не, идва траш. Имам такова около... Заби ми играта, чуваш ли ме? Да, чувам ти всичко точно. Много странно, бе. Дисконектно, бе? Нещо лак за първ път не случва това нещо вкъщи. Това е риса, махаме. Къде е това синия? Тук долу нека. Малко по-насам да бъде, обаче това че така не дава място да бъдат. Няма дръпна. Пада зверски. Тук са всички тия му. А, по-добре с грим харо става.
са махаме. Оби, измахме ли ги, бе? Нимай... Да, да, давай. Сега ще пробвам. Няма какво да бием, обаче трябва да са махаме. Ето, ето фар, върте са махаме. Оговано пилон. Трябва да има пилон вече обаче. Да, шилд. Ще го направо. Има ли друг килит, бе? Е, зад нас. Аз е. О, сега Ява го намери този скорпион. А, намери го. Тука някъде има. Едва фаереш. Ей, пак забих. Чуваш ли ма сега? Това разпърши, трябва да се махаме. Добре. Я съм. Дай тук да го довършим и да дръпнеш отзад. Отляво да мога да дръпнеш някой му. Пред това е вътре в демиджа. Окулс. Айер. Ох, фар, сок, пост, много яко. Дай, махни се. Дай, направим един да, нос. Ето, пашилник. Не съм в тинера. Ей, то се шилдна на фаера. Ало е тук голямата стая, ако искаш направо. Само да ги изчисти, че са много. Той да си го... Точно супер. Може да си умре направо. Му хванал тук на гълчето точно. Ей, за... Ето фар трябва да умре. Фаер. Ай сега един пилон намери. Ей, не мина. Няхме голямата стая. Охо, то тук има за две нива. Отпусни ни едно такова и си драскай на някъде, ама то май няма къде. Да. Има ли в следващия? Чакай само спомня. Не. Прем, бия. О, порта ма отвънка. То не е къде няма време, де. Е, да. Това е просто малко тъс, защото бяга на по-фар. Оби само. Точно на фар избяга, както казах. Клещим.
Това ще някакъв пилон да има, бе. Това ма е сега да имаш и някакъв пилон. Колко такъв ще даде? Просто да даде малко молове. Всеки път на фара съм. Това фара, седи един фар поне. Много захапа. Снимай го сега, ако можеш, и умира. Найс, минути супер тъм бос. Они ми дали такъв парчир, бе, мамичката му бе. Искаш ли ги тези ръкавици? Не, аз няма игра, доктор. Това да беше парчир, колко щях да дигна. Първия рън 6 минути на боса. Чек. Знаете ли нещо взимахме? Едем ли топ 100 с това, бе? Че? Да. Трябва влезно. Пъч. Някакъв плутка направо. Това с Вайлит. На тази карта ява ги дръпни. Портер има ляп.
О, махаме се. Защото тя мога да забравиш на право. Това ми е получило. Много е колко страшно вас. Оно нула. Защото май двамата живо си са. Тъжко е. Да, тук са, тук са. Това е добре за нас. Ема едната е някаква муха иллюзия. Някакво бих ли бе? Да. А муха? Да. Тирани. Долу до Малет Орда. Долу на Малет Орда на 25. Не убих ли баси, май да. Каква карта? Ой, вземем бая май тук. Да. Трем, оп, кондуй. Беше на една позиция. Да, че да видя дали има елит някакъв. Да, има един син. Кой? Който е между вратата, бате, затвора на врата. И той е там. Моля го докараш. Ще пробвам. Ама защо само два е, бате? Това не е как трябва. Два няма да. Не мога са два елита, его е къде е другия. Другия бат е на, на другия край беше. В другата стая, на затвора на врата. Е, сейзвайте. Пахи. Пиели. Ако е наблизко, мога го цъкаш, ни паше го убим. Али са всички, бе? Да. Ето е, ще кажеш. Това са махаме. Може да е някакъв левел тук си едни. Колко стакнах на вратата. Дай тук един пол. Ооо, няма да го бъде, дай се махаме. Добре. Е, валя се. Е, защо само скижи от това гърне? Ето къде беше дал кондуито. Ето къде така, ако искаш.
То си наследа. А то дойде по-бързо от... От то жълтия. А то джигана от това. Вече той жълтия на малко. А, добре. Остане на 15%. Остане в демидже. Е, умри, умри, стой, стой, стой. Прямо е, бе. Умря, умря. Той точно умре, ще умре, да. Малко трябва, ще трябва отзад само. И точно му кикна в аера. Е за файера, ама няма тър... А, тук има чак, трябва да бъде. О, сами... Файер идва, надявам се. Някоя колба. Аре, умри, бе. По-добре, че не е от пония 10 спойлно. Това е някакъв пауър на боса, иначе. На вратата съм, не мога мина. Тук улиш правим, или? Да, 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 за врати един път. Изроди нищо. Много малко дълга лък. Дай да тръгвам, бро. Файер съм. А, добре. Много малко прогрес дълг. Ай сега едно яко игло е. А, ти е с хуй. Аха, добре. А, е пауър имаме за боса. Пази, пази. Пауър има синя гротеска някъде. Да, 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 ще я видях, сега ще дърна. Не сме, не сме на 70. Да биеш, защото... Ама не мога. Няма място. На него направо. Аяр, ето тука. Ние. Много е. Е, един, 20% трябва някакъв голям по-умен. Аз къв съм бавен, ето къде, тук, тук, тук. И дърпайте от всякъде. Какво има живот някъде? Не също премен. Ооо, няма ми такова, има. Има живот, паяк, трябва да има на него, джигърнал. Трябва да е вътре. Вътре. От всички страни, защото това трябва да е последния пол, ако искаме да убим. Това пада много зверски. Малко ми трябваше. Аж в фара. Процента? 93. И то ще даде 4, няма подход.
Още малко трябва, човек, много малко трябваше. Гледай сега за един-два мога шарот. Много лошо застана мулка на вратата, не мога и качи. Този отиде, трябваше да умрем. Умира. 95. Добре. Умра в кита на бронца. Power от им. О, power от им? То, да. Някъде на тясно да не може да мърда. 3 минути. Е, тук се спре. Ами давай направо на него, той какво да мърда? Хамелин да мърда ли? Скажи ми само там, ще ми кажеш какво. Беси ли? Миле, аз ще кажа. А, беси ли това как? Мога да му уби. Ей, значи ти ще си го вземеш, или? Там дали има всичко? Дали има всичко, шо му? Колко го сега на тясното? Даже трябваше на още по-тясното. Не, не, няма се место. Значи ти ще го вземеш, защото аз не мога да мръдна. Добре. Не, не мога къде да... Значи отивай към него. Оп, чакай. Снимай. Fire now. Той не умря, фара ли? Никаква карта. Ау. Ей, ти питал. Мале, какви муровото затворихме, човек. Не бяха тия муровото, къде играха, бе.